Всеки ден го носи. Киностудио. Всеки ден го носи стотин. Да. Само че не гърба не го вижда. Нали го не пич там, де беше стъпил на кофата? Имаш един много красив, беше малко преди Орума, съвсем малко. Една букуджийска проба стъпил, гледа на там слънцето на седи очите. С един каскет, две черни ръкавици, Джим Хейнс, Мексико 68, казал така, и седи и не мърда. Изтървал съм го. Много велик кадър беше, защото слънцето свети право срещу него, нали, заляза. Но утре сигурно ще е там. Имаме преди. Тук малко преди Орума. Не, преди университета. Където е тая новата сграда на Яблонски, дето я реконструираха, точно на нейното ниво. Една букуджийска кола се качил пича с такава народна носия. Той всеки ден се качва от другата страна от Царския дворец. Знам за кой говори. Не го бях видял там. Много красив кадър беше. Те виждат последните месеци по телевизора, бе? Нарочно. Що нарочно, бе? Ще не спра да... Ще има болшевичката майка се губа. Веселек. А? Веселек.